Лошите атмосферни условия станаха причина за отлагането и на двубоите при юношите в елитните групи. Решението е на отговарящите за детско-юношеския футбол в отдел спортно-технически на Българският футболен съюз. От централата съобщават, че мачовете ще бъдат насрочени допълнително. Според предварителната програма при Ю-19 на 2 март петък тимът на Ботев Враца трябваше да гостува на Дунав Русе, а Монтана приемаше състава на Ботев Пловдив. Заради осложнената зимна обстановка в страната обаче двубоите няма да се играят сега.